другия акцент искам да се върна пак на корупцията, тъй като аз бих казал, че има много богат опит в борбата срещу корупцията и други безобразия. Другия акцент, който ще бъде, е абсолютно пълна прозрачност на управлението на община Бургас, защото корупцията тя отнема от хората. Тя отнема от образованието на децата на бургазли. Тя отнема от тяхното бъдеще, тъй като ако имаме по-добро образование, ще имаме по-добра реализация на децата на Бургас. Тя отнема от здравето на хората, тъй като ако теоретически кажем, че 30% отиват в корупционни комисионни в джобите на определени хора, а не в здравеопазването, означава, че бургазли получават по-ниско ниво на качество на здравеопазването. Тя отнема не само от здравето, ами корупцията отнема и от живота на хората, тъй като понякога това да имаш по-добра апаратура, да имаш по-добри лекари, спасява човешки животи. Ако ние елиминираме корупцията, където според данни в публичното пространство средно е около 30% от обществените поръчки, отнема смисъл от добавената стойност. Ако ние запушим тези екранчета корупционни, това означава, че тези 30% примерно биха отишли в полза на бургазли, за да подобрят качеството на тяхния живот. Образование, пътища, здравеопазване и други. Тоест, хората биха получили по-добро качество на живот при абсолютно същите данъци. Защото един човек не е въпросът само да оцелява и да преживява. Един човек, за да стои в един град или за някой, за да дойде да живее в този град, той трябва да има по-благоприятни условия. Ако вие станете кмет, господин Бачийски, ще бъдем ли свидетели на едно съживяване на Бургас? Аз съм сигурен, че енергията на моята и на моя екип ще бъде фокусирана точно съживяването на Бургас. Не на празно мотото на нашата кампания е да съживим Бургас. Да. Бургазли, като си говорят много от хората, казват, нато града е умрял зимата извън летния сезон. Няма хора, улиците са празни, 7-8 вечерта почват да се опразват, няма го този живот, няма го живота както кипи в София. Няма го, защото много от младите енергични хора вече не са част от Бургас. Те не са в родното си място. 29-ти ще има ли изненада в Бургас? Ако бургазли отворят своите очи, изненада най-вероятно ще има и както се очаква да има балдаж, т.е. живот и здраве, може наистина да имаме за първ път балдаж. Казвам, ако бургазли отворят своите очи, защото по време на 16 годишното управление на Димитър Николов той имаше един доста добър медиен комфорт, осигурен през парите, които се наливаха в така доста широка част от местните медии и там трудно някой може да прочете някои от разкритията и безопасната ни за вашето студио сме го говорили как през последните 3 месеца имаше 9 протеста.